Със сигурност има наследственост и не можем да я отречем напълно. Но аз лично като психотерапевт смятам, че по-голямото влияние има личността над болестта. И това е разбирането ми за болестта. Разбирането ми за това, че аз съм личност и че имам възможност да реагирам. Имам друга основателна причина да не подхождам така, както са подхождали моите родители. Семейството си има наследственост и аз работя усилено със себе си, за да нямам тази депресия, за да не се потискам. Емоционалният свят е много важен. Много важно е да проработим емоциите. Много важно е да имаме тази емоционална интелигентност, която да ме развива и която да ми дава друга гледна точка за живота. И какво аз искам от моя живот. Защото аз може да съм винаги тъжна и да съм цял живот тъжна, но имам избор да не съм такава. Ако моите родители са били такива и съм живяла в едно негативно семейство или така нареченото токсично семейство, това означава ли аз да бъда такава, да бъда токсичен човек? Моят живот е по-различен и е много важно човекът да знае, че той е личност. И щом сме тази земя, щом сме тук, щом вече сме призовани от живота, ние можем да го променим. Ние можем да променим гледната си точка и можем да променим светоусещането си. Аз вярвам в това, че можем да го